Здравейте, приятели! Днес на 11 септември, при вечер, искам да ви покажа тези красиви цветя. Наричат се астра или още познати като Богородичка. Те цъфтят в края на лятото, както сме сега, началото на есента. Вижте колко са красиви. В момента е при вечер, така много приятно се вижда. Много красиви. Поне лично така от моя ъгъл. Надявам се да може така и вие да ги виждате така добре. Много ми харесват. Даже става и като за фон. Много красиви. Надявам се и на вас да ви харесват. Просто реших да ви ги покажа. Малко различни. Тези дни качвам много за гъби и малко по-малко за цветя. Но тези определено се заслужават. Много красиви. Астри, така, палец нагоре, ако решите, можете да разгледате в канала ми, вътре има доста неща за градинарство. Наскоро за гъби, тъй като в момента така имам желание за... И за това е правя, но имаме доста за цветя и най-различни. Може да ги видите долу в канала ми. Всичко добро от мен. Чао, чао.